Добра вечер, София Лайф Клуб! Радваме се да ви видим! Радваме се, че сте тук! Благодаря! Благодаря! PlayStation избухнаха с една страхотна иновация. Добавят за първи път от много години, добавят ново копче на джойстика си. Ето, може да го видите. Това копче всъщност ще се използва за симулиране, когато играете само и единствено с отбор на Барселона. Само тогава, няма имей, само тогава много го ползвате. Значи, тръгвате в атака, нещо не се случва като хората, оттам натискате бутона, Суарес се мята, жабешко цъмбурване, търкува се, въргаля се, събира малко трева в джоба, в устата, изведнъж бърка, пръска една шепа зъби на земята и ви дава две дуски, една седмина. PlayStation. Стигаме до този проблем. Биткоина стана по-скъп от златото. Биткоина, за тези вас, които не знаят, това е такава онлайн валута. И чул дядо ми тази новина, прочел я някъде и ми звъни и вика: деде, на сел вика, има един биткоин. Дай вика го продадеме това. Дето, нали, преди викам на една, болеше ли тя, какво аз като пана от небето, и тя вика: а тебе болеше ли ти? Аз кое? И тя: като ти мина косачка през тебе. Зато и... Последна свалка, пичове, последна свалка, ако стане, стане, ако не е сезон 2017 е провален. Просто отидете до дамата с две монетки, може да се отлевче, нали, да се покаже, че сте по-ларш, и правите ей така. Логично е на втората минута дамата ви пита: какво правиш, бе? И ти: опитвам се да запаля искрата между нас. Аплодисменти за моя скъп приятел! Абе, общо сега някакво да се лъжим, обаче единственото нещо, което се използва от геометрията в бъдеще е чертаенето и синуса. Има някой, който е ходил на врачка. И тя ми каза: момче. Даже не момче, момче с н. Знал къде беше. Вика: момче. Вика: ярка малка светлина ще огрява пътя ти. И също аз съм на 18 години, животът те първа започва и ми стане много хубаво, викам: бати, светлина ще огрява пътя ми. Обаче не знам за какво говори. В момента, в който си купих първата кола, разбрах за какво говори, защото лампичката за бензина въобще не ми е угасвало тогава, разбирате ли? А за да разберете наистина колко е зле колата, мога да ви кажа, че онзи ден едно връбче се изстра на стъклото и като видя къде се изстрелал, дойде, почисти си и ми се извини. Ужас, бе! Ужас! Да, страшна е детската логика. Оня ден един приятел от Перник ме помоли да му изведа дъщерята в парка. И се казва Ния. И ние отиваме с Мичото в парка и аз гледам с тема една парзалка, на която всички деца имат захарен памук. Тактично замълчах, естествено, и ние след малко: Калине, защо всички деца на парзалката имат захарен памук, а аз нямам? В този момент, скъпи приятели, трябва да се отговори дипломатично с мълчание, защото парата не се пилее така. Обаче детската и пернишка наглост наделя и тя отново ми зададе същия въпрос. Викам: ние, ако беше на 6, бе, купих и захарен памук, дадох и го, и тя след малко: Калине, а защо аз имам захарен памук, а всички деца на парзалката вече нямат? След което каза, че вече не иска захарен памук. И викам: Ниченце, виждаш ли го, това там, там, кученцето, дето куца. И тя вика: да. И аз викам: и то не искаше да си даде захарния памук. Сядам да гледам Барса ПСЖ, което означава, че съдбата ти предоставя матч, който никога повече няма да видим. И жена ми с цялата си наглост идва и вика: Жоре, отдавна не сме играли на секс роли. И викам: добре, нали? Викам: какво искаш да правим? И тя вика: айде, вика, ти ще си лошия контролер от градския транспорт. Аз ще съм пътничка без билет. Контролер, викам: билети и карти за проверка. И тя вика: нямам. Вика: сега ще ме накажете ли? Викам: да, взех и 20 лева, изгоних оставата. Кажи, какъв персонаж, като име да очакваме от тебе, когато ти решиш? Обаче ти си избереш как да се казва.
Ако не е зверски неудачник, мога да ползвам и аз Жоро Якълин. Само си дойде и тя ролята готова. Само трябва да извадим драконю. Бате, аз съм виждал само яйца има, да знаеш. Ама драконовски. Не, ай сериозно сега. Сашо. Да. Сериозно. Сериозно, да. Направихте. Смешно не може да е, така че... Ние бяхме група на Какво. Очаквайте следващото в актуално следващия месец интересен гост. Благодаря ви, че бяхте толкова топла публика. До скоро и до нови срещи!